Здравейте ви, бокс, аз съм Калянчо 99 и тук до мен е Крищо 98. И ние ще снимаме четвъртия епизод на Manchester City Manager Mode на FIFA 12. Както знаете, снимаме за Arena Gamers TV, той е част, но до сега няма клипове. Този ще му е дебютния, те да се кажем. И да, от много въпроси дойдаха, защо не пускам един Джеко. И... то забърза много. И специално за този матч, от мен да миниш, пусна един Джеко, ще маха на Серхио Агуеро. И така, сега с колегата, защото игра с него, ще играем на аматьори. Тъй. И да знаете, че тъй като играем двамата, от доста време не сме играли, сме малко за... И не сме много добри от двамата, като играем. Преди сме играли на професионал двамата, но сега не сме... Да. Е, той не е във форма, аз всеки матч играе. В смисъл всеки ден играе, така. Да се заредят. Значи трябва да ви съобщим една така леко гадна новина. Значи Стилян Петров, който е капитан на българския национален отбор и играй в Астън Вила. Днес обявиха, че има левкемия. Демек рак на кръвта. Да, т.е. рак на кръвта. И кариерата му ще приключи сигурно днеска или утре. Не, всъщност не е забавно. Кариерата му просто тук приключва. И ако искате, може да видите във всички сайтове. От сорта на abv.bg и на sportal.bg. На всички спортни сайтове. И така. И нека да започне мача. Айде, колега, пускай. Да знаете, че аз играя от джойстик, а не играя от някой, да кажем. Тъй, сега не е маркам Нани. Нани ще ми върни. Ама тук не е... Опа! Тъй, компани, към да ви сила, Силва, към клиши, към Неймар. Неймар с хофи, звериш пас към Ерин Джеко. Удар на Ерин Джеко и малко кривичко. Обаче това не може да отречеш, че не беше добър пас. Веждаш пас. Да, много добър веждаш пас. Избиране на посоката. Трябваше да му е бил в близкия глас. Да, и с сините стрелкички са дама, аз е какъв лов пас дах. И сега тук Неймар няма да стигне първи. Иначе, ние играем на аматьор в момента, защото сме двамата, иначе като съм аз сам семи про и вече мисля да ги почвам на професионал. Сега тук Самир на сребърка с пас. Така, Джулиан Лескот към... Да ви силва към Ерин Джеко към Самир Насри и тук оба така не знаехме, че тъй ще стане, иначе щяхме да реагираме. Ричардс към Клиши към Насри повежда топката, играе по фланга и тук обаче объркан пас. Давид Силва се опитва да догони топката, но няма да успее. Демпси или някакъв друг води топата, той е към Куанич. С добър двоен пас. И сега тук ще има картон. Да, ето Джоран Леско с жълт картон. За... За съображение, за сигурно ще сменя Джоран Леско с... Коваров. Да, Коваров. Някакъв си там. Тук каква пирана има на глад, Джулиан Лескот. Тъй сега. И да, тук ще е аут. Малко тъпо разиг... А, корнер било бе. Кой е удар от наш? Не знам. Защо ли... И сега тук... Ерин Джеко.
Спас към... Към Клиши, тук засада. Клиши сбърка и подаде на Неймар, който беше в засада. И така някакъв личунг или как, както иде. Сега Найджел Ди Йонг към Силва. Силва към Неймар. Неймар към Джеко, добре се. Добре се повежда Джеко, удар на Джеко. И обаче добра намеса на вратаря. Добре се освободи Джеко защитата, но. Но безуспешно. И така. Висят компанието греши. Ричардс! Много лошо спане на Ричардс. Очаквам червен картон и да. Както и очаквах. Да, може да ни коментираш толкова слово. Да, много. Оу! Тук можеш и доза да на... заплашат Джо Харт с невероятна намеса. Чакай зрители да го видят. Сена ръчичка са направена нинджа. И аз спаси. Човека влезе в кама. Там е комбка, нали без толкова. Да. И да, тук ще е аут. Тук ще е аут, ако бяха отиграли малко по-добре, можеше и да стане нещо. Сега тук насри. И тук пълна грешка. Пълна грешка, обърка копчетата, съжалявам, но случват се и такива рати. Поне този матч очаквам да е Хикс. Те, които не знаят какво начало Хикс, това е равенство. Той сигурно и колегата не знае кой е Хикс. Абе, я си лягай, би си ваша мара и лягай. Ари сега... Джеко добре повежда. Бърка страните. Тук много се разигра. Тук много се разигра нещо. Не, просто бърках... Е, стига, бе! Аз много спам, аз това ми е любимото нещо да спам. Ох, че хубав извежда спас, но... Охо, тук много са... Сега половин час ставане. Сега епик ставане. Ко правиш, бе? Извеждам, не виждаш ли? Да. Това добре ще ни е от крана и да ни вкара. Че го литнаха, ама вратаря са контузи. Знаеш колко им пука на хората, че ще контузи? Важно е, че на нас не пука. Навязан съм за контузи. Да. Сега тук ще подам на Самир Насри, мисля, че да. Сега Самир Насри ще ми върни. Сега ще подам на Ирин. А, я ми върни. А, добре, съжаляваме, колега. Неймар, удар на Неймар. И пълен ляв. Да, пълен ляв. О, какви хубави меркурялки. Аз искам такива. Аз ще купувам. Има едни, видях на спорт директа, колега. Едни нови много гадни. Има едни нови много гадни. Те, има едни бели. Не са тигрови. Знаем ги, какви са едни от новите са синьо ли са? Не, не са синьо, бели са. Не са баш много бели, ама... Има едни много гадни новата серия. Аре, подай сега, колега. Хубав извеждаш пас. И сега тук Ерин Джеко няма да я достигне. Ето. Да, и това е полувреме. Първото полувреме. Чак сега седих, че Фабрис Муамба беше в Болтън. Фабрис Муамба колабрира по средата на терена, като играеха Тотман и Болтън. Но той се... Да, де се в газ. Аз такива сложни думи не мога да казвам. Аз си пея, защото... Да, сега тук добре е изведен Неймар. Само да я достигне, което няма да стане. Защо ли Неймар не може да тича? Защото е изморен. И сега да, ще ми сменя Неймар, защото неговата стамина е адски малка. Ама адски малка и ще пусна Серхио Агуеро. Болте ли може да пуснеш? След това ще сменя Ерин Джеко. Айде, Неймарчо, сядай си да почиваш в мир. Да, той е сигурно другия мач, не едва ли ще играе, защото той се изморя. Той човек има малко стамина. О, какъв извеждаш пас? Тук Демпси. А, засада. Това е засада. Искаме такива меркуряки, като не е този, но макив е. Подай сега. Е, такива искам аз. Това не са меркуряки, това са тоталки. Сега да. Сега колегата. Перфектна възможност. Сега удар на Серхио Агуеро. Трябваше още малко да тръгне, но... Не трябваше да задържиш по-малко копчето. Ами аз го задържах съвсем малко. И така. Лягай. Сега така, Найджел Ди Йонг, кой ще стигне първи? Естествено. Да, естествено той. О! Да! Ко правиш, бе? Обърках с паса. Да, че винаги бъркаш. И какво направя? Какво ще да бъркам? Поставих микрофона и аз да говоря.
влезе. Трябва да се приклипа. Поради съображение за сигурност. Сега тук Серхио Агуеро. Удар Серхио Агуеро! Ай, това е пропуск. Гаден пропуск. Колегата не се вълнува от моите положения, но от неговите много се вълнува. Еми, все пак само джойстик. Аре бе, Костю искат пън ме, 2 часа. Една топка мисли кой да я прави. Не, кога стана на шиорита? От външната. Сега тук ни издаваш тайнич номера. Че е хумор. Сега проявявам. Ко правиш, бе? Ти обърках паса. Ти винаги бъркаш. Сме един път да ни сбъркаш. Да ми кога да правя? Тост ми дойде, обърках се, паникирах се и аз ме я бължу. То ще паникирам аз тебе. Какъв хубав пас. Да. И тук се мирна сри? С тотален хаос. Трябваш, може би трябваш да се спреш тогава за бъркиш. Да. Можеш и спас. Тост половин часа бай техният смотан бител вратар. Как го излагах, моя колега. Са Серхио Агуеро. Що ти се обръщаш, бе? Не съм се обърнал, нямаше да стигна. Стопът се. Ех, е, крак в лицето. Крак помпа. Или бомба, или колко. Аре, едва и тук. Сега, Серхио, так, какво правиш, бе? Виждаш ли, подавам ти. После ще кажеш, че не съм ти подавал. Тост как ма бави, бе? Ми игра, бе. Игра на... Е, бахи-бах хила. Да, засада. Ари, бе, тук няма да свършна хикстрайм, вкараме поне един гол. Подай. Ах, че. Давай, колега. Дай, че си. Бой! Добре, бе! И това е гол. Серхио Агуеро открива резултата в 77-та минута. Дети на лоде въдни. Да, на лоде, на лоде. На лоде, на лоде. В принцип му казвам като Рачо реже риба. Да. Или... Да, мисля на чекия. Ай, колега, спри с просторните работи. Вибок си позволява такива работи. Един Джеко. Открива се положение. Кой? Дали той ще вкара? Пенал. Чайка! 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 Сега, вече не съм оригинална. Бум! Зос глава, той извежда. Ай, подай, подай. Себе си. О, дали това си открива положението му? Дали той ще кара гол? И това е гол! Сега ще настигна. Серхио Агуеро. И това е копи. Да, копи. И Серхио Агуеро вкарва невероятен гол. С... Пускаш пас между вратаря. Да, спускаш пас и сега в момента колегата се радва много. Вкара първия си гол от една седмица насам. Е, баще, да. А, кой взе топката? Аз, я, кой взе топката? Да. Топ на валицата, всичко става. Айде, виждаш ли, за 2 минути глед коста. Да. Върнахме резултата. От 0 до 0 стана 2 на 0. Съжалявам за това. За 2 атаки, 2 гола, пък сме с човек по-малко и да, и сега си ручни отбележат. Няма да ни отбележат. Нещо не отбележат, колега. Ей, голям прастана. Тун, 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 чао. И да, сега към Серхио Агуеро пас, сега той ще ми... Няма да ми подаде. Ми искам да му вкарам джадалка. Сега, колега, трябва много да внимаваме. Да. Ай. Сега сме по-спорно. Ко правиш, же? Подай сега, колега. Подай. Виж, ще вкарам гол. Ай, теста, би. Виж, ще вкарам гол. Ето ми си вкарва гол! Аз наистина вкарах гол! Маса бъзика, бе! И да, да ми си вкарва гол и зерно форме краят от 3 на 1. И колегата вкара 2 гола, за първи път вкарва повече голове от мене. Мали! Е, как бе, като играхме с Манчестър Юнайтед и... О, това е направо, не мога да повярвам! Серхио Агуеро! Дали ще вкарам още един гол? Дали това е възможно? Но, ама не, не е възможно. Да, шибам направо. Их, трябва да си увеличим тускността, бе. А, с такива шмикирик не ползвам. Или спида. Да, спида, аз ще ги минам тук. Да, да изследя вратаря. Вратаря с пълно унищожение. И това е... На мача. Така, взема си микрофона, прослутяме микрофон. 2 гола на Серхио Агуеро, един на Тунчао, или там как се казва. И един на Давид Силва.
най-добрият играч на мача е Серхио Агуеро. Много ясно. Мисля, че пак сме на първо място. Ама само май мисля. Виждам тук Александър 97. Пича от V-Box ми... I really think I should have played in the match, boss. Да, защото не съм. И да, това беше от мен Калянчо 99 и от Кристо 98. Ще ви има следващия клип, може би. Да, най-вероятно, ако снимам с него, ама може да снимам с него. И това беше от нас двамата. Чао, чао. Да, и сега колегата маха на микрофона. Да. Особено.